Мишенце, Да, много хубаво съм наготвила, нали? Харесва ли ти? много ми харесва. Ама, признай си честно. По-хубаво е от на майка ти, нали? Да, бе, мисля как. По-хубаво на майка, много ясно. Мишенце, помири са ли си дрехите? Нов накотител съм взела. Ама, харесва ли ти как мириш? Много ми харесва. Ама честно, Топ, кажи с топ. ръка на сърцето. Топ. По-добре се справям от майка ти, нали? По-хубаво ги переши от майка даже. Мише, Да. я кажи честно, коя обичаш повече, мен или майка ти? Тебе как? Много ясно, че тебе. Я кажи Какво се здрасти. смееш? Така. Здрасти, майко. Здравей, бе, мамо! Така значи? Браво на тебе!